вие спомнихте условието и вие искахте да има още един клип на Fall Guys. Ето ви го! Отново клип на Fall Guys. Вие го искате, получавате го. Също така, може това ще бъде последния клип на Fall Guys за момента, не за винаги, може пак да има, не се знае. Защото, както знаете, демото в F21 скоро идва и... И след това, като ми дойде FIFA на 6 октомври, се започва рязко с FIFA-та. Ама много, много рязко. И очаквате епизод от поредицата на Minecraft с Офича и Саланката. Буквално започвам с нещо като мини-чан на тези клиповете, които ще има. Просто да не го правя на демо, вие просто искате да кажа в началото. Та сега, да случим към Fall Guys. Да се пусна в игра, пък този път дали ще се по-далеч от трети кръг. И аз не знам. Предстои да разберем. О, това с фалшивите врати. Добре. На това цаката му е просто да гледаш кой се блъска. Мисъл, не е важно ти да се блъскаш, просто гледаш кой къде се блъсна и кой е на цяло вратата. И просто ръчкаш и готово. Но, тъй като аз съм ретард, няма да изи пизи и дощо. Добре, хайде розове, ако... Газ. Знаеш кой, етаз качвам, етаж е нормална. Точно тази врата е на цели. Добре, ето, тежки тук се набутаха. Честно ли? Ставай, бе, ти си се въргалял. Как си знаех, че ще е тука? Това е много лошо. Това е много лошо. О, газ. Това тук е свободно. Аре, бутай се, давай, скачай. Не. Бържи. Моля се, пърди се. Пу, добре. Мяхме първи кръг, вече ми имаме кликбейт. Еми, плана беше изпълнен на 101%, добре на 51%, добре на 1%. 39 квалифицирани, искам да видя някакъв нов мап. Искам нещо, не знам всичките мапове все още, защото не играя толкова Fall Guys. Буквално я пускам за четвърти път, защото буквално я пускам само когато снимам. What? X-Crumble, това не знам какво е. Use R2 to grab X, store them in your team's nets to score points. Това за първи път го играя и явно трябва да носим яйца просто. R2, ясно. Аз не знам кой е отбора ми, аз съм червен. Тук сега не знам, тук крадат ли си яйца? Carry X, carry. Carry X. Не бе, фани го. Носи. Не ме бутай. Не бе, как ще паднеш бе? Добре, сеца. Не ме бутай бе. Ади трак, краде ми яйцата. Не бе, дай ми яйцето. Аз отивам да кърда, знаеш какво? Защо не мога скочиш? Скочи, бе, Тарзане! Мамо, това е много ретарнато. Добре, това аз съм пълен ретард. Не мога скоча. Бе, мръдни са, бе! Шишмане! Ей, ще убия. Аз не мога скача. Много зле. Не мога фай едно яйце, какво става, бе? Аз не мога да скоча. Какво става, зато то не мога скачи? Скачи, бе! Не, яйцето ми! Мале! Квалифицирах се. Аз нещо направих, смисъл, не знаех какво става, аз държа R2, захващам го и не мога фанат и яйца. Аз даже не знаех какво правя, аз тук не знаех къде се намирам. Буквално с отборниците ме изкериха тук, не знаех какво правя, просто буквално несех 2 яйца на кръст и 2 изпуснах. Jump over the spinning beam. Това веднъж го играх и това беше миналия клип на края. О, шит, бягай. За да живееш трябва да бягаш като мишка, не ме бутай бе, слон. Аз съм господ, ма то никой не е. Не ма барай. Аз тука, сега съм на плаш. Не. Добре. Тук изкарах късмет. Мръдни бе, шишмане, никой. Не! Не! Обърка копчето. Какво става, да ти ударя една помпа? Трябваше да скоча и после да се дайвна. Не първо да дайвам, после да скачам. Аз съм просто на скумрия, смисъл. Не знам какво правя вече и аз. Пак ли тя... Пак ли това?
А сега па съм най-отзад, поне е хубаво, това че поне сега ще доверяваме тия пичо. Е, това тук не е фейк. Да, аз знаех, защото там не е фейк. Честно ли бе? Газ, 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 газ. Давай, Пинко, Пинко дебелата закръглена пантера. Всички се набутахме тука, честито. Айде всички тука. Абе, нема сабария бе, айде. Ти не знаеш кой съм, аз съм Пинко закръглената пантера. О, аз съм още жив. Всички тук ще минем, майко. Честно ли? Майко. О, аз шорткътвам. Много добре. Аз минах по шорткъта. Плюс 500 IQ. По шорткът отстрани. Вместо се събутам при тълпата, аз така отстрани се изнизах. 500 IQ. Втори кръг. Искам нещо интересно. Нещо, което не знам. За изглеждам още по-дебилно в очите на хората. Добре, avoid the moving doors and race to finish the line. Това не съм го играл. Gate crash. Добре. Ще трябва да избягвам вратите, които... Аз явно тук ще загина. Ей, успях тако на време. О, много добре. Аз се отбуснах. Неп! Неп, fucked up. Сега се появява, интересно. О, тук сме загинали. А не, калкулетнах го. Скачай! Как нам калкулетнах, бе? Ох, честно ли? О, добре. Скачвам! Моля се! Моля се! 27! Успяхме! Ма аз тук си бях на 100 и един път си учи ще отпадна. Ай, някакъв близнак Пинко, това е нинджа пантера, закръглена. Ето отпадна даже. Jump and dive through hoops to score points for your team. О, трябва да скачам и да се гмуркам в те обръчи. Това е ново, не съм го играл до сега. Дано ми се получи, защото аз буквално спамах X и квадрат. Добре, една точка. Те се движат ли, бе? Ти си мой. Аз се пръснах, найс. Ти си мой там. Как синьото, как го взе синия, бе? Къде има обръчи, къде има обръчи? Обръчи, обръчи ми трябва, аз не мога ги заваря къде са. Някой ги взе. Честно ли, бе? Как е взе тази точка, бе? Аз взех само една точка буквално. Мой си. Тая е моя там, тая е моя. Взех точка, еволата. Това беше адски. Плиз, плиз. Червено, браво. Браво, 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 браво. Все па жълти пор го взеха. Чакай. Не. Къде са обърчите? Аз не мога ги видя половината. Qualifier сме поне. Минах трети кръг, боже мой! Добре, бих си рекорда и сме към четвърти кръг. Добре, че са моите тиметове, защото аз буквално отново казвам, не знам къде се намирам. Айде четвърти кръг. Постига целта си, въпреки че заслугата не е моя. Пак и това, бе. Добре. Мръдни, нема бутай. Не. Доджвам те и теб. Що ходи всички назад? Това аз хова напред, нема. Не, нема бутай. Всички ходим назад. Не, нема бутай. Не, бе. Чупката. Браво. Добре, найс. Това стана по-бързо. Дашвай. Добре. Дайвай, аз път дашвай. Падане, тия къпхет. Двама са елиминирани. Найс. Чакай. Keep it clear. Мале, бях на ръба. Не! Айде, аз отидох. Значи, още 500 човека ми елате. Значи, хората около мен, те са хляба, аз съм месото. Станах на сандвич. Това беше този клип на Fall Guys, надявам се да ви е харесал. За още клип на Fall Guys не мога да обещавам, защото и да FIFA в сезона. Благодаря за гледането, аз бях Вошко, ви бяхте моят публика. Ако искате, може да се абонирате за каналът ми. Всичко е това ще бъде долу в описанието и ще се видим в следващия клип.